Ситуацията е осложнена, зимна, повече от 24 часа вали обилно сняг. Снежната покривка е вече над 30 см, на места и повече в южните райони на София. Повече от 24 часа работят всички екипи на терен, продължават обработките на основните трасета, по които се движи градския транспорт. Градският транспорт от сутринта се движи нормално при зимни условия, някъде има закъснения. В момента има проблеми по пътя Бистрица Железница и автобуса за Мало Бучино също се отклонява малко по-рано преди линията, почиства се на място. Няма електричество в Марчаево и Подгомер, работят екипите на ЧЕС и непрекъснато получаваме сигнали и обработваме сигнали за паднали дървета. Умолявам всички да се съобразят с тежките зимни условия, ако нямат спешна необходимост да не излизат с автомобилите си навън. След като спре снеговалежа, тогава вече ще може да влезем и в квартални улици. За момента обаче трябва да осигурим движението по основните трасета на града, за да може да се движат и средствата за градския транспорт, и линейки, пожарни и всичко. Това е задачата. Ще продължи работата през целия ден и през цялата нощ, за да можем да осигурим и в утрешния ден придвижването на хората. Почистват се спирки в момента. След това съм възложила да се почистват и тротуари, там където са прилежащи към общински терени. Моля всички граждани да се включат и да почистят пред домовете си, пред офисите, пред магазините, за да може да облекчим и движението на пешеходците.